Добро утро! И днес на много места в страната ще има краткотрайни валежи с гръмотевици. В 8 области от Централна Северна България са обявени предупреждения от първа степен. Ще има и условия за градушки днес. Температурите ще бъдат малко по-низки, максимални между 24 и 29 градуса, в София около 24. В планините ще бъде предимно облачно, дъждовно и ветровито. Ще духа умерен до силен вятър от север-северо-запад днес. И на морето облачно време, и там на много места ще има валежи и гръмотевици. Едва вечерта очакваме облачността да започне да намалява. Утре ще бъде предимно слънчево, около и след обяд ще се развива купеста облачност, но само на отделни места в планинските райони ще превали и прегърми. Ще се затопли и температурите ще бъдат между 27 и 32 градуса. И в сряда ще преобладава слънчево време и температурите ще се повишат още малко. По-късно през деня и в нощта срещу четвъртък обаче ще прониква хладен въздух и на места в Северна и Западна България ще има краткотрайни валежи с гръмотевици. В четвъртък температурите ще се понижат с 5 до 7 градуса, но още в петък отново ще започне затопляне. В петък и в събота ще бъде предимно слънчево. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Лято е време за почивки, все повече хора пътуват. С какви цени обаче на горивата ще пътуваме това лято? И възможно ли е да се промени цената на метана, ако се върне 20% налог на природния газ? Мой гост е Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на BTV. Господин Бенчев, два месеца цената на суровия петрол, следим световните пазари, така се научихме през годините, не се е качвала над 80 долара за барел. Това ли е възможно най-ниската цена, обаче, на която се предлага петрола и най-масовия бензина 95 и дизела на бензиностанциите? Мисля, че към настоящия момент това е най-адекватната цена на суровия петрол, тъй като знаете, всички страни, които произвеждат петрол, се опитват да увеличат цената, ОПЕК се опитва да увеличи, Саудитска Арабия се опитва да увеличи чрез намаляване на добива. И в този смисъл това, което виждаме в момента, е една адекватна цена. Надявам се да се задържи такава и през следващите месеци. И честно да ви кажа, предполагам, че ще се задържи, освен ако не се случи нещо извънредно на пазара, наистина голямо с геополитическо събитие, което да промени търговията с петрол, но поне аз не го виждам към настоящия момент. Отразява ли се по някакъв начин факта, че хората пътуват много през летните месеци, много повече от обичайното? Юли, август и септември са отпускарските месеци. Това повлиява ли на крайната цена? Разбира се, че повлиява, но съвсем малко. Ние в България от много години не сме имали повишение лято на цената, въпреки така усещането сред хората. Предполагам, че и тази година ще бъде така. Няма да има някакво лятно повишение. Иначе разбира се, че се влияе. Голяма част от рафинерите в Европа изнасят бензинови продукти за Съединените щати. Ако там сезон е изключително силен, можем да видим някакво покачване в цените на горивата, но то ще бъде в рамките на няколко стотинки, нагоре, надолу. Това са съвсем нормални тенденции. И пак казвам, не очаквам нищо драматично да се случи с цената на горивата през лятото. Говорите за тенденции. През януари месец, в началото на тази календарна година, дизелът беше с 30 стотинки по-скъп от бензина. Сега е точно обратното. Най-масовия бензина 95 е с 10 стотинки по-скъп от дизела. На какво се дължи тази промяна и въобще размяната на местата? Това е една нормална ситуация, нека да кажем така, тъй като акциза на бензина е по-висок от този на дизела и две са основните причини това да се случва. На първо място е, че голямо количество руски петрол се преработва в трети страни, в Индия, в северноафриканските страни и продуктите, които се произвеждат от този петрол, предимно дизел, достигнаха Европа, наводниха Европа и това намали цената. А втората причина е, че все още има сериозни колебания за това на къде ще се движи европейската икономика. Знаете, дизел е продукта, с който се движат тежкотоварните камиони, превозват се стоките. Това е един песимизъм у инвеститорите, който доведе и до по-ниска цена на дизела. И тази тенденция, разлика между 10-7 стотинки, предполагам, че ще се задържи поне за сега до есента със сигурност. Ще продължи ли да поевтинява дизела, господин Бенчев? Не очаквам да има някакво сериозно поевтинение. Пак казвам, флуктуации в рамките на една-две стотинки са напълно възможни, но мисля, че това горе-долу ще е цената, която ще видим и смятам, че това е нормална цена. Това е нещо, което е напълно адекватно спрямо ситуацията на пазара в момента. Имаше ли фактори, които изкривяваха цените на българския пазар през изминалата година? Защото си спомняме тогава, че в определен период от време имаше поне 4-5, в някои случаи 7-8 държави от Европейския съюз, които бяха с по-ниски цени на горивата от нас и се наложи държавата дори да стимулира, да подпомага потребителите с отстъпки, които даваше на държавно равнище. Сега България категорично
е с най-низките цени. Ето това се показва и от сайта Fuel. Виждаме в момента дата 25 юни 2022 година. Ето и нашите зрители могат да видят. Малта, Полша, Румъния, Хърватия, Словения, Унгария с по-низки цени от нас. Ето една година по-късно показваме 2023 година, пак 25 юни. България с най-низките цени от държавите в Европейския съюз. Как се случи това? Това е нормалната ситуация. В интерес на истина винаги е било това. Това, което говорим преди около година, се дължаше предимно на факта, че тези цени, които вие цитирахте, включваха те наречената държавна помощ, която се даваше в тези държави членки. За разлика от цените в България, които не бяха включени в статистиката на Европейската комисия, предполагам на Fuel. А и честно да ви кажа, разликите, например, пък Унгария имаше таван на цените на горивата. А и разликите, за които се говорим тогава, са в рамките на 1-2 цента. Тоест цените бяха същите, т.е. пак най-низките, само че са 1-2 цента по-високи от в други държави членки. Нищо необичайно не се е случило. Въпросът е, миналата година имаше ли нещо необичайно, че цените... Именно миналата година ви казвам, тези цени, които ви цитирате, че те в други държави членки горивата са били по-низки, е поради факта, че в статистиката е включена отстъпката, които правителствата даваха тогава поради енергийната криза. Т.е. нищо необичайно и нищо ново. Така, има ли в България разлика, в коя част на денонощието зареждаме, къде е бензиностанцията позиционирана? Защото в много държави има дори такива наръчници. В Германия казват, че най-доброто време да заредиме между 6 преди вечерта до 10 часа и то в населените места, а не по магистралите. В България има ли такава зависимост? Не, по отношение на часовете на денонощието няма. По отношение на мястото, където е бензиностанцията, има и това се забелязва както в София, така и в други градове. По отношение на дните също зависи кога ще заредите, но това са по-скоро неща, които са част от програмите за лоялност на бензиностанциите. Например, ако заредите в четвъртък или в неделя, имат малко по-голяма отстъпка от цената на горивата. Но цялостно това е нещо, което пазара и конкуренцията решава в крайна сметка и една тенденция за разлика в цените, различните местоположения и градове, която има в целия Европейски съюз и има и в България. По-скъпо е в града или точно обратното? Извън града, тези, които са разположени по магистралите и по основните пътища, е по-скъпа цената, ако все пак говорим за някаква тенденция? Ми, честно да ви кажа, пак всичко зависи от това и как ще бъде снабдена една бензиностанция, каква доставка до нея. Да, наистина по някои от бензиностанциите на магистралите цената е няколко стотинки по-висока, но това е за да може да се обслужва по-качествено трафика, да има по-добро обслужване на бензиностанцията и всичко да минава бързо и така лесно за клиентите, които са тръгнали за морето, например. Очаквате ли поскъпване на метана? Говори се дори до 19-20 стотинки, ако се върне ДДС-то на 20%. Честно да ви кажа, не очаквам, тъй като това, което ще се случи като повишение заради връщането на ДДС-то на 20%, то е в рамките на около 20-21 стотинки. Предполагам, че ще бъде компенсирано от намаляването на цените на природния газ, което КЕВР предвижда от 1 юли. И в този случай цената на килограм вероятно ще се увеличи в рамките на 1-2 стотинки. Може би, а може да не се увеличи. Зависимост, знаете, средната цена на метана, на килограм метан по бензиностанциите е различна, така че всички колеги сами ще преценят как точно да маркетират този продукт. А през последните месеци виждаме, че метана е поевтинял с повече от четвърт лев. Ще продължи ли това като тенденция? Ще продължи ли поевтиняване? Това зависи от това какво ще се случи с цената на природния газ на международните борси. Виждате, че тя се нормализира за сега. Поне до есента аз лично не очаквам някакви проблеми с този продукт. А пък какво ще се случи зимата е доста трудно прогнозируемо, като си има особено предвид, че все пак, поне според мен, газовата криза в Европа през зимата не е преодоляна. Да, виждаме стрелките надолу. Е хубаво, чисто като потребители и ние, да виждаме, че има тенденция към обратно така, връщане на цените към едни нормални. Ами ние сме пазарен продукт. Ние зависим изцяло от пазара. Аз съм казвал многократно. Знаем, че заплатите в България не са особено високи, но борсовият продукт не се съобразява с цената. Но когато тя върви надолу, ние правим това, което е логично. Сваляме нашия продукт надолу с толкова колкото трябва. Нещо, което обаче не знам дали виждаме в други сектори, защото знаете, нас много ни обвиняват, че когато цените на горивата тръгнат нагоре. То по веригата повлича крак. Но аз не виждам, когато цената пък тръгне надолу, да се случи обратното. Но в крайна сметка всеки в своя бранш решава как да се позиционира. Нека да видим сега и на финала на нашия разговор и резултатите от нашата система Холър. Днес попитахме хората и ги призовахме да оценят качеството на горивата на българския пазар. Ще видим сега и резултатите. Ще могат да ги видят и нашите зрители и да ги коментираме буквално с няколко думи. Не знам ако колегите имат готов. Ето ги резултатите. 77% от хората по-скоро дават отрицателна оценка на качеството на горивата. Какво бихте им казали? Ми ще им кажа това, което каза Европейската комисия. Нашите горива са в топ 7 на най-качествените в Европа. Много голяма част от
може би усещането за лошо качество идва от там, че ние смесваме с голям процент биогорива нашите горива и това е изискване на Европейската комисия, което според мен е лошо транспонирано в българското законодателство. В други държави не го правят по този начин. За съжаление обаче и тук държа да го кажа. В момента се променя закона за енергията от възобновяеми източници. Не бяхме поканени нито на разговорите в Министерството на енергетиката, нито в парламентарната комисия по енергетика, където ние искаме да решим точно този проблем по някакъв начин, така че съдържанието на биогорива, защото те са по-малко калорични, отколкото обикновените, да бъде регулирано така, че да ги нямаме тези проблеми. Но по отношение на пробите за качество по параметрите, които Европейската комисия е дала своята директива, ние сме в топ 7 на най-качествените горива в Европа. Споменахте Европейската комисия, аз ви благодаря за този разговор. Тя следи внимателно какво се случва и в двустранните отношения между България и Северна Македония. Все още се търсят 80 народни представители в македонския парламент, за да минат промените в Конституцията, които ще гарантират равни права и свободи на нашите сънародници. До две седмици текстовете влизат в събранието на Северна Македония. Това уверение получи евродепутатът Илхан Кючук, който е докладчик за напредъка на съседите ни за еврочленство. Теодора Енчева с подробностите. Причината докладът да се отложи е, че миналата седмица евродепутати не са били съгласни в него да влязат теми от двустранните отношения между България и Северна Македония. От никаква страна не е имало натиск. Нито от българска, нито от американска, нито от македонска, нито някой от колегите ми упражнявал натиск. Впоследствие в Скопие Кючук е получил уверение, че промените в Конституцията ще бъдат внесени в македонския парламент съвсем скоро. Или тази седмица, или следващата седмица, конкретните предложения да бъдат внесени от работна комисия в Министерския съвет и респективно от Министерския съвет да влязат на обсъждане в Народното събрание на Северна Македония. Не случайно няма конкретна дата до края на 2023, когато евродепутатите да приемат доклада за напредъка на югозападната ни съседка. Нали си даваме ясната сметка, че ако трябва доклада да се гласува на някой си септември и два дни преди това или два дни след това, трябва да се гласува текст, свързан с промяна на Конституцията точно в тази част, това би означавало допълнително настроение, допълнителни емоции. Аз не бих си го позволил като професионален политик. Промените ще бъдат въведени в преамбюла и на още две места в основния македонски закон, където ще бъдат добавени народите български, хърватски, черногорски, словенски, еврейски и египетски. Изреждането в текстовете е предвидено след вече признатия бушняшки народ. Промяната на Конституцията е едно от условията, на което Скопие се съгласи, за да започне да преговаря с Европейския съюз, след като България стопира този процес през 2020 заради спорове за езика и историята. По време на посещението си в Скопие, евродепутата Илхан Кючук се срещна с основни политически фигури и дори игра футбол в кабинета на Артан Груби, първия вице-премьер с ресор политическа система и връзки между общностите. Видяхме, че ритахте топка в кабинета на вице-премьера, който отговаря именно за човешките права и свободи. Той е албанец. Мюсюлманското вероизповедание ли ви сближава? Не, работата ми като евродепутат. Аз имам много приятели в Северна Македония. И македонци етнически, и турци, и хървати. Много пъти съм се виждал с хората, които се определят като българи. И не случайно на Артан Груби, на другидица колеги, там съм предлагал и сега, и в предишни случаи, да се изготвят политически механизми за наблюдение на човешките права и свободи. Едно от исканията на българите в Северна Македония е техен представител да бъде овластен да разглежда и да дава мнение по жалби на граждани. Не мога да кажа дали трябва да бъде омбудсман, македонец, българин, турчин, албанец. Трябва да бъде най-добрия. Но мога да кажа, че когато в офиса на омбудсмана има българин, в кабинета на Артан Груби има българин, в комисията, която се бори срещу дискриминацията, има българин, това помага за разбирането на сложните отношения. Това помага за заздравяването на доверието между властта и нейните граждани. Кючук е на мнение, че понякога България създава впечатление в Европейския съюз, че е безидейна и пасивна по отношение на югозападната ни съседка. Аз твърдя, че имаме български дипломати, които разбират в много големи детайли проблемите на тези държави. И могат да дадат най-добрите решения. Днес в Македонското външно министерство или в дирекциите, които се занимават с евроинтеграцията, има французи, холандци, унгарци, хървати, словенци. Трябва да има и българи. Ние да покажем, че имаме готовността, експертизата, капацитета. Можем да споделяме опит,
Но за всичко, да се случи всичко това, трябва да има среда. Приятелство, добронамереност, отношение, бизнес. За първи път вчера македонския премиер Димитър Ковачевски заяви пред БГНС по повод предстоящите промени в Конституцията, че вече никой не блокира страната му отвън, а тя сама се блокира по пътя си към Европа. Зрелостници от столично училище твърдят, че са ощетени от резултатите на матурата по български език и литература. Каква е причината за недоволството им? Подробностите сега от Диана Теодосиева. Здравейте, матурата по български език и литература за зрелостниците се проведе на 19 май, а оценката е добър 3,93. Според учениците тук в 73-то училище обаче не лоша подготовка, а грешка при оценяването всъщност е причината за ниските резултати. За това и те правят петиция, с която искат да бъдат променени критериите за оценяване. Казвам добро утро и на тях. Веско, всъщност ти държиш протестното писмо, което сте изпратили и до Министерството на образованието. Когато разгледа своята работа, защо прецени, че всъщност си ощетен? Здравейте на вас и на вашите зрители. Първо искаме да подчертаем, че нашето училище всяка година е в топ-5 на класацията за най-добри училища на матурата по български език и литература. И всички, които сме се събрали тук, сме с оценки над 5,50, което доказва, че ние не преследваме шестицата, ние вече сме я постигнали, но сме несъгласни с критериите за оценка. Когато аз преглеждах своята работа, забелязах, че на много от местата, на които съм санкциониран за въпроси с отворен отговор, липсват смислови или езикови грешки и въпреки това са ни отнемани точки. За отнемането на тези точки няма абсолютно никакво обоснование, въпреки че има възможност да се добави коментар към всяка една задача. Освен това се оказа, че само тези ученици, които са нацелили някакви ключови думи и опорни фрази, са получили пълния брой точки, а хора, които имат по-нестандартен, по-креативен начин на мислене, са били ощетени. Ето и моят съученик Христо може да каже пък за аналитичното четене как седят нещата. Просто описвате тук част от въпросите, които смятате, че са оценени неправилно. Това са въпроси само с отворен отговор. Да. Да, именно аз конкретно бих искал да кажа няколко думи относно аналитичното четене. За вашите зрители, част от които най-вероятно не са запознати, текстът беше свързан с творчеството на Ян Мърквичка в След освобожденска България. Напълно верни отговори се оказва, че биват санкционирани само защото не отговарят на примерната формулировка, заложена в ключа. Независимо от това дали ти посочваш вярно твърдение, то би било, което смислово реално може да се извлече от изходния текст, то бива санкционирано само и само защото не съответства на очакванията на явно на човека изготвил ключа. И реално се чувстваме обидени от практиката, която се прилага за оценяването на изпитни работи. Това е обидно за нашия труд, за цялостно за нашите преподаватели, които реално ни обучават да мислим, да разсъждаваме правилно. И именно по тази причина ние решихме да дадем гласност на този проблем, който се оказва, че години от съществува от много години, но дълго време е замитен просто под килима. Тук е и Кристина. Всъщност 35 зрелостници подкрепят тази подписка, която сте направили, сте изпратили до Министерството. Защо обаче решихте, какви промени искате да бъдат направени? Ами това, което ние искаме, всъщност факт е, че много е лесно да се заклеймят 46 000 души, като неграмотни, поставяки им се оценка, средна оценка 3,93. Но това, което аз лично искам е да се направи подробен анализ защо е такъв резултат и да се потърсят причините. И причините според мен за това са първо некоректното и несправедливо оценяване на някои изпитни работи, както и изискването вече големи и мислещи хора да се изразяват еднотипно и шаблонно. Но това, което искаме, аз отново лично това, което искам, е да се измисли някакъв механизъм, по който да може оценката да се преразгледа. Освен това, да се дават обяснения, защо се дава тази оценка, а не просто да те затварят в една стаечка, там да си гледаш работата и сам да си гадаеш дали тя къде има грешки, къде не, къде са изпуснати запетайки и къде смисъла не им харесва.
Важно е да кажем все пак, че ние потърсихме Министерство на образованието, които отново ни напомниха всъщност как се оценяват работите на зрелостниците. Това става с двама независими оценители, които проверяват работата и след това се прави средно аритметична оценка и така тя е крайна, няма как да бъде променена. Дария е тук с нас. Ти смяташ, че всъщност проблемът не е самата матура, а е начинът, по който се оценява? Смятам, че главният проблем е, че ключа, по който се оценяват работите, не бива публикуван в нито един сайт за отворените въпроси. Единственият ключ, по който ние можем да знаем критериите, е за интерпретацията и за есето. Също така смятам, че искам да акцентирам върху това, че ние не сме тук, за да променим нашите оценки, въпреки положените усилия на някой от нас, не на мен. Аз не съм лично ощетявана, но смятам, че трябва да се карат някакви промени изцяло в системата на оценяване, ключа да започне да бъде публикуван, да знаем за какви критерии ние се борим и какви критерии трябва да бъдат изпълнени за пълен брой точки. И бих искала да завърша с това, че заучени фрази, мъртви метафори и клишета биват много по-поощрявани и много по-високо оценявани от креативно и творческо мислене, на което нашите преподаватели в нашето училище и в много други училища в България ни учат. Много ти благодаря. Както разбирате, тук всъщност борбата не е да бъдат променени оценките, тук борбата е да бъде променен начинът, по който се оценяват работите на зрелостниците, тъй като знаете, както казах и в началото, средната оценка от тази матура е добър 3,93, което е един от най-низките резултати в последните години. И тук зрелостниците се смятат, че всъщност не е слаба подготовка, а проблем при оценяването дава такива резултати. Така че те са изпратили своята петиция до Министерството на образованието и дали има някакви действия, ние ще продължим да следим. Благодаря ти, Диана. Битка за справедливост и принципи. Вие бъдете принципни и не сменяйте канал. Останете с нас до края на предаването. Здравейте, започват новините в 9. От днес служители на МВР, Пожарната и Министерството на икономиката започват проверки на частните и държавните оръжейни предприятия в цялата страна. Инспекциите бяха разпоредени от премиера след пожара в склад за боеприпаси край Карнобат. Той е собственик на Емилиан Гебрев. Помещението, в което е избухнал огънят, е изгоряло напълно, няма пострадали, няма и замърсяване на въздуха около склада, показват замерванията до момента. Основните версии за случилото се са саботаж или посегателство. А от ръководството на фирмата са категорични, че пожарът е причинен отвън. Емилиан Гебрев каза тази сутрин пред BTV, че разследването и за първия случай през юли миналата година буксува и до момента виновни няма. Би трябвало отвътре навън да гори, нали? А когато отвън навътре се запалва нещо, е доста странно. Кой е предполагаемият човек, не е наша работа, но има електронна система, има камери, има всичко. Както беше точно преди една календарна година, по същия начин камерите бяха иззети от разследващите прокуратурата до ден днешен. Нямаме никаква представа какво е имало на тези камери, какво е се е записало, какво е станало тогава. Никой не го оповестява, а ние, въпреки нашите многократни настоявания, за да можем да разберем какво е станало и да вземем допълнителни превентивни мерки. Започва описването на щетите в районите, които бяха наводнени след пороите в северо-западна България. Десетки сигнали са подадени в Монтанско. Заради силните гръмотевици са се изключили около 40 трафопоста. Електрозахранването вече е възстановено, а екипи на пожарната служба и ВИК дружеството помагат в разчистването на улици. Във Врачанско екипите през уикенда работиха по отводняването на мазета и приземни етажи на къщи. На терен са работили 3 противопожарни автомобила и 10 служители. Краткият, но интензивен дъжд в следобедните часове в неделя оформи огромна локва, която блокира булевард Тутракан в Русе. Движението беше спряно за около 30 минути в двете посоки. Жълт код за потенциално опасно време е обявен днес за няколко места в Северна България – Плевен, Ловеч, Велико Търново, Габрово, Търговище и Разград. Повече от Натали Трифонова след малко. Няма пречки за присъединяването на Северна Македония към Европейския съюз, това каза пред Националното радио върховният представител по въпросите за външните работи и политиката на сигурността на блока Жозеп Борел. По думите му, Северна Македония отбелязва напредък и от европейска страна няма нищо, което би блокирало присъединяването към Европейския съюз. Двустранните въпроси не трябва да бъдат обвързващи и няма да определят процеса по присъединяване, каза Борел.
В отговор на въпрос какви ще са следващите стъпки на Брюксел, ако до ноември Скопие не впише в конституцията си съществуването на етническо българско малцинство. Според Илхан Кючук, който е докладчик за напредъка на Северна Македония, това все пак ще стане ясно до дни. Или тази седмица, или следващата седмица, конкретните предложения да бъдат внесени от работна комисия в Министерския съвет и респективно от Министерския съвет да влязат на обсъждане в Народното събрание на Северна Македония. Бившият премиер Кириакос Мицотакис и неговата партия Нова демокрация печелят втори мандат със съкрушителна победа на изборите в Гърция, показват екзит половете. Мицотакис върви към победа с до 44% от гласовете, като левият му съперник Алексис Ципрас, лидер на Сириза, пада по-малко от 20%. Вотът се проведе само месец след последните избори. До тази ситуация се стигна, след като управляващата партия Нова демокрация на Мицотакис не успя да спечели абсолютно мнозинство на изборите на 21 май и отказа да състави коалиционно правителство. В Гърция гласуването е задължително по закон, използват се само бюлетини, а гражданите могат да се удостоверяват освен с лична карта, още с паспорт, шофьорска книжка или лична здравна книжка. Гражданите имат много проблеми и изискват от нас да обърнем цялото си внимание към тях и да ги решим. От утре започваме усилена работа, за да може да изведем Гърция още по-напред. Следващата емисия е в 12. До скоро. Здравейте! И днес на много места в страната ще има краткотрайни валежи с гръмотевици. В 8 области от Централна Северна България са обявени предупреждения от първа степен. Ще има и условия за градушки. Температурите следобед ще бъдат между 24 и 29 градуса. В София максимална около 24 градуса. В планините облачността ще бъде предимно значителна и ще има валежи. Вятърът в планината ще бъде умерен до силен от север-северозапад. Максималната температура на 1200 метра височина около 18 градуса днес, на 2000 метра около 11. И на морето ще е облачно и на много места ще вали. Едва вечерта облачността ще започне да намалява. Температурите в курортите ни ще бъдат между 24 и 27 градуса. Морската вода е с температура около 23-24 градуса. Утре ще бъде предимно слънчево, може да превали само на отделни места в планинските райони. Температурите ще се повишат и максималните ще бъдат между 27 и 32 градуса. И в сряда ще преобладава слънчево време и ще се затопли още малко. По-късно през деня обаче и в нощта срещу четвъртък ще започне да прониква хладен въздух и на места в Северна и Западна България ще има краткотрайни валежи с гръмотевици. В четвъртък температурите ще се понижат с 5 до 7 градуса, но още в петък ще започне отново затопляне. В петък и в събота ще се радваме на много слънчеви часове. Такава е прогнозата. Хубав ден от мен! Понеделник е, вие сте с бизнес новините, които са част от сутрешния ни блок. Тази сутрин, всеки понеделник с началото на седмицата, с Живка Попатанасова и говорим за важните новини в сферата на икономиката и финансите. Днес ще говорим за една любопитна статистика на Евростат, която показва, че българите май плащаме най-малко за определен тип продукти. Кои са те? Ще ми каже Живка сега. Здравей, Злати, добро утро на нашите зрители. Оказва се, че в България са най-ниски ценовите нива за алкохолните напитки, за тютюневите изделия, както и за ресторантите, между другото. Ти много добре каза, че проучването е на Евростат, но конкретно ще разглеждаме и ценовите нива като цяло на потребителските разходи на домакинствата в страните членки на Европейския съюз. Сериозни различия се наблюдават, сериозни разлики между страни като Ирландия, страни като Румъния, като Полша, като България. Едва ли обаче това ни изненадва по някакъв начин. Като цяло тенденцията запазва ли се? На запад е по-скъпо, на изток, централна и източна Европа по-ниски ценови равнища? Ами запазва се тази тенденция. Даваме веднага примери с графиките, които сме направили. Виждаме, вече казахме за България, но пък виждаме страните с най-сериозните разлики. Аз съм дала първите три места и съм дала последните три, като на първите места Ирландия с 216%, например, в индекса за ценовите нива.
нива, а виждаме, че България е на последно място. Сега този индекс показва относителните нива спрямо средното ниво на Европейския съюз, което означава, че ако индексът е над 100, виждаме в случая Ирландия или виждаме Финландия, това означава, че да, можем да кажем, че там цените на тези конкретни стоки, потребителски или на услугите, са по-високи, отколкото в средните цени за Европейския съюз. Средните нива. Тук обаче не се гледа покупателна способност, нали така? Няма, това са просто чисти данни. Ами да ти кажа, да, това са чисти данни, но пък ако ще си говорим и за покупателна способност, България също е с най-ниска покупателна способност в целия Европейския съюз. Това отново са данни на Евростат и то за 2022 година. Така че и в това отношение вземаме последната позиция. Виждаме сега нивата обаче за ресторанти, когато говорим за същите тези неща, но в ресторанти. Да, за ресторантите отново сме на последното място с ценовите нива за най-низките такива, но пък страни като Дания, като Финландия и Люксембург изпреварват с много повече. Да не кажем, че Дания буквално с три пъти повече в сравнение с България, но пак отбелязвам, че този индекс се показва относителните нива спрямо средните за Европейския съюз. Има ли някаква причина да има толкова огромни разлики в цените в отделните части на Европа, на стария континент? Една и съща стока се продава на коренно различна цена. Говорим за един и същ продукт с едно и също качество в масовия случай. Има, разбира се, такава причина. Както знаеш, тютюневите изделия или алкохолните напитки, това са така наречените акцизни стоки. И съответно акцизната ставка в различните страни на Европейския съюз, тя се определя от Европейския съюз една конкретна ставка, но пък всяка страна може също да определи нивото на тази ставка, на този акциз, на допълнителното данъчно облагане. Така че това е съществената разлика спрямо тези ценови нива, които виждаме. Да, а има ли някаква промяна? Ако ти предполагам, си проследил и през изминалите години как се движат нещата. Приближава ли се България по-близо до средноевропейските равнища като цени? Приближава се, даже така коментираме си, буквално минути преди рубриката коментирахме с следващия ти гост точно тази тема, че не сме много сигурни доколко този индекс може да ни бъде някакъв показател, макар че Евростат е много сериозен източник на информация, но пък виждаме и в България как средните цени на най-различни стоки и на услуги вече доближават средните нива на Европейския съюз, на цените в останалите страни от Европа, така че може да се каже, че ние се доближаваме до тях. Да, ти спомена вече следващия ми гост, а той е интересен, главният редактор на Мениджър. С него ще си говорим за един много голям зелен форум, който предстои в утрешния ден, който събира експерти и журналисти, но за него ще разберете след секунди. Време е сега за полезната информация. 14-ти зелен форум на списание Мениджър. На 27 юни, това е утре в Интерекспо център от 13 часа. BTV Media Group е партньор на събитието, а мой гост сега е Таня Кръстева, главният редактор на Мениджър. Добро утро! Добро утро! Въглеродно неутрални и все по-активно използващи зелените практики, остават ли това главните цели според вас и на национално, и на корпоративно ниво? Остават и на глобално ниво също остават тези цели. Ти спомена, че е 14-ти зелен форум. По тази тема трябва наистина да се говори от 14 години. Списание Мениджър обръща внимание, но сигурно е направило впечатление на нашите зрители, а и се вижда, че само през този месец има десетки събития на тази тема в Европа, което означава, че темата е изключително важна. Въглеродният неутралитет присъства, както знаеш, и в Парижкото споразумение от 2015 година, в голямата зелена сделка с амбицията ни да го постигнем до 2050 година в Европа. Темата е изключително важна, но ми се струва, че не е достатъчно добре комуникирана. Защото... От страна на политиците или въобще в обществото? В обществото коментарите, които аз срещам, с едно така скептично отношение на хората към тази тема, защото мерките, които трябва да предприемам, те ще имат своята политическа и обществена цена. И за да не остава в хората убеждението, че всичко е лобизъм и се прави, за да се облагодетелства една група хора, трябва много добре да се комуникира.
Като говорим за комуникация... Да се даде думата на експертите, разбира се, в тази сфера. Нека да кажем кои са големите плюсове и нека да може би дори да обясним на хората, че това, което се случва с зеления преход, зелената трансформация, има чисто финансови изражения. Планът за възстановяване и устойчивост България може да спечели от това, което ще направи. Разбира се, има финансово. 600 милиарда евро е цялата сума, която Европейския съюз ще отдели. Така че България трябва и може да се възползва от това нещо. Въпросът е, че ние вече изпуснахме много големи възможности, но такива предстоят. Нали, влака не е тотално изпуснат. Така че именно за това е важно да се говори. Именно за това е важно и отговорните за това органи да поемат своята отговорност и да следват някаква стратегия, защото ние нямаме ясна стратегия. Трябва ли законодателни промени, за да се случат тези неща, за да се превърнат просто от едни слогани, от едни изказвания политически, да се превърнат в реалност? Предполагам, че трябва да има разписани политики. Сега за законодателни промени трябва да има и законодателни промени. Разбира се, макар че има първи стъпки, ние за плана за устойчивост също имаме още неща, които трябва да свършиме. За регулацията на офшорния вятър имаме. Това са само примери, които мога да дам. Но за това ще дадем утре думата на експертите, нека те да кажат, защото пък многото говорено от страна и на хора, които не са тясно вързани с тематиката, създава шум в системата, който шум всъщност е доста излишен и може да напрегне обществото. Да, и предизвика обратен ефект. Какъв тип хора събирате утре на Зеления форум? Събираме експерти, бизнес, имаме и министерско присъствие в лицето на министър на околната среда и водите Юлиан Попов, заместник министъра на енергетиката Красимир Ненов. Имаме представители на бизнеса, които пък да кажат какви са малките зелени стъпки към зелената трансформация, които те правят, за да постигнем и големият скок, така да се каже. Ще си говориме, разбира се, и за енергийната трансформация, която е болната тема в нашата страна и която има най-голяма обществена цена. Така че и енергийни експерти ще говорят, ще говорим за потенциала на новата енергия, на водородната енергия в нашата страна. Също така ще си говорим и за първоисточника на всички тези политики, именно климатичните промени. Наистина, тук има голям скептицизъм, но какво се случва? Виждаме, че има екстремни метеорологични явления, дори в нашата страна напоследък. Ще си говорим за това как и ние трябва да се адаптираме като общество и като хора към тези промени. Този разговор ще го водим с писателят Георги Бардаров, който е заместник декан на геолого-географския факултет в Софийския университет. И се занимава и с демография, освен че пише великолепни книги. И с климатична миграция, защото това ще е другият основен момент, с който Европа ще трябва да се занимава следващите 20 години. Наблюдавате ли ефекта на доминото при компаниите, които вече започват да се конкурират не само за това да произведат един добър продукт и да направят живота на хората по-добър, но и това да имат по-успешни политики, свързани с зелената трансформация, така начините ESG политики. Има ли вече такава конкуренция сред българските компании? Не мисля, че има такава конкуренция. Смятам, че тук Европейският съюз действа с моркова и тоягата. От една страна финансиране, достъп до финансиране, от друга страна регулации. Значи, използва се много добре като маркетингов инструмент, но компаниите вече осъзнават, че трябва да направят тази трансформация, за да бъдат изолирани от своите инвеститори и партньори. Така че конкуренция, може би, който бъде пръв, той ще бъде по-успешен и конкурентно способен в бъдеще време. Този, който не успее да се приспособи към ESG регулациите, не успее да се изгради достатъчно добре стратегията, ще изпадне от пазара.
Благодаря ви. Още интересна информация в утрешния ден, Зеления форум, както разбрахте, 13 часа, Интерекспо център, BTV е медиен партньор. Ние завършваме днешното предаване с интересна информация. Продължават разкритията при проучването на средновековния некропол край Неделино, за който вече ви разказахме преди месеци. Гробница от 12 век беше открита в нива на семейство, което пък купаеше изкуп за кладенец. Кореспондентът ни Елена Павлова разказва. След като в началото на годината бяха открити 4 гроба, сега при проучването на некропола археолозите откриват още 3. Според изследванията, костите са на деца. Единия гроб е на съвсем малко бебе, може би новородено. В него не бяха запазени кости, те са изтляли с времето. В единия детски гроб на по-голямото дете, в него открихме една огърлица от стъклени маниста и между тях в средата бронзово кръстче. В другите два женски гроба намерихме общо 6 пръстена и 4 обици, по 2, по един чифт в двата гроба. Археолозите предполагат, че некрополът е от 12-13 век. Обряда на погребване е християнски, т.е. ориентация изток-запад, с ръце скръстени на корема или на таза, в един от детските гробове на гърдите. При археологическите проучвания на двата женски гроба са открити бронзови накити, 6 пръстена и по чифт обици. Предполагаме, че наоколо някъде е имало и селище средновековно, защото тези гробове не са така на празно място. На този етап, като една работна хипотеза, можем да кажем, че това е някакъв малък некропол от типа на семейните или родови некрополи. Снежана Годумова, в чиято нива беше открита гробницата при изкуп за водоем, е от първите помощници на археолозите. Ами опитваме се да помагаме с каквото можем. Много ни е интересно да видим какво има, как е било, що е било. Възможно и наши роднини да са. Ценното на откритите средновековни гробове е, че дават допълнителна информация за района на Неделино, където досега не са провеждани археологически проучвания. Доказателство, че тук е кипяло живот и не е тъмно петно Неделино за историята. В региона се търси гроба на патриарх Евтими, защо не да не го търсим и в Неделино? Предстои комисия на Министерството на културата да приеме обекта и да реши кой ще стопанисва археологическите находки. За тази сутрин от Неделино, Елена Павлова. И от остатъците от древното минало на България, обратно към настоящето, където не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая спорна седмица. Останете с програмата на BTV. Колегите от преди обед ще се видим утре точно 6. До скоро!